Резултатите от ДНК тестовете, те често носят наистина вълнуващи открития за нашия произход. Обаче, понякога те могат да предизвикат и истинска семейна драма. Драма, която, както ще видим, всъщност няма никакво реално основание. Хайде да разплетем заедно този интересен генетичен казус. Всичко започва с думи, точно като тези. Една жена вижда в резултатите си, че няма Y хаплогрупа, разбира, че изобщо няма Y хромозома и стига до едно много емоционално заключение, че е генетично ощетена спрямо брат си. Но, дали наистина е така? Добре, нека започнем от най-основния, най-фундаменталния факт за нашето генетично наследство. Истината е съвсем проста и категорична. Всеки човек без абсолютно никакво значение от пола наследява точно 50% от основния си генетичен материал от своя баща и 50% от своята майка. Тук няма никакви изключения. Този основен материал се нарича автозомна ДНК. И точно тези 22 двойки хромозоми определят почти всичко за нас. От цвета на очите и формата на носа до предразположение към различни състояния и да, дори възможността да се проявят някои наши заложби. И тук идва ключовият момент. Именно тази автозомна ДНК е разделена абсолютно поравно. Точно за това съществуват момичета, които са, както се казва, одрали кожата на баща си. Нали се сещате? Ако жените наистина не наследяваха нищо от бащите си, това просто нямаше как да бъде възможно. Добре де, след като установихме, че основното наследство е 50 на 50, откъде тогава идва цялото това объркване? Ами, отговорът се крие в онази една единствена двойка хромозоми, която определя нашия пол. И така, картинката е следната. Имаме 22 двойки автозомни хромозоми, които са общи за всички, и към тях се добавя само една двойка полови хромозоми. Точно те определят биологичния пол и са в основата на нашия казус. А комбинацията е съвсем проста, но пък решаваща. Майката, тя винаги дава Хикс хромозома. Ако бащата също даде своята Хикс хромозома, детето е момиче. Ако обаче бащата даде своята Y хромозома, детето е момче. Просто ясно, нали? И точно тук нещата стават наистина интересни. Оказва се, че тези две хромозоми съвсем не са равни по размер. Хикс хромозомата, която бащата предава на дъщеря си, е значително, ама наистина значително, около 3 пъти по-голяма от Y хромозомата, която той предава на сина си. И това води до един напълно неочакван, направо парадоксален извод. Заради по-големия размер на Хикс хромозомата, дъщерите всъщност наследяват мъничко повече генетичен материал от бащите си, отколкото синовете. Така че онова първоначално усещане за несправедливост се оказва, напълно погрешно. Но защо тогава Y хромозомата е толкова коментирана в генетиката, щом е толкова малка? Причината е в нейната много специализирана роля, която, между другото, споделя с един женски еквивалент. Представете си Y хромозомата като един генетичен подпис, който се предава почти непроменен от баща на син в продължение на хиляди години. Това я прави абсолютно безценен инструмент за популационната генетика, който ни позволява да проследим древни мъжки родове и техните миграции по света. Жените обаче имат свой собствен еквивалент – митохондриалната ДНК или НТ-ДНК. Тя пък се предава само от майката на всичките й деца. И на синовете, и на дъщерите. И по този начин тя позволява да се проследяват също толкова древни женски линии. Трябва да е ясно обаче, че извън тези специфични анализи на бащина и майчина линия, за всичко останало, търсене на роднини, определене на произход, изчисляване на генетични дистанции се използва автозомната ДНК. А тя, както вече много добре знаем, е еднакво богата на информация и при мъжете, и при жените. След всичко това, нека се върнем на първоначалния въпрос за привилегиите и несправедливостта. След всичко, което научихме до тук, можем ли изобщо да говорим за привилегирован пол в генетиката? Да, вярно е. Жената не предава Y линията на баща си, но пък мъжът не предава Хикс хромозомата на баща си. В същото време, майчината Хикс линия продължава и в синовете, и в дъщерите. В крайна сметка, природата е постигнала един перфектен баланс. И това е, може би, най-важният извод от цялата история. Генетиката не е въпрос на привилегии или ощетяване.
Тя е една сложна и елегантна система, в която всеки пол има своята уникална и абсолютно незаменима роля за продължението на човешкия род. Така че вместо да търсим несправедливост, може би по-интересният въпрос е друг. Всеки от нас, независимо от пола, носи една уникална мозайка от генетичната история на своите предци. Какви парчета носим ние и кои от тях ще предадем на следващите поколения? Ето това е истинската магия на наследствеността.